колко пъти повтарям, че искам от време на време да готвим рецепти от книги. Готини рецепти от книги. Един единствен път се случи това. Слава Богу, все пак някои хора от екипа ме слушат и Албенка, сега за да ме зарадва, отиде на едно място, където изобилство от такива рецепти от книги. Сега ще видим къде и какво ще ни покаже. Албенка, здравей, мила! Здравей, Гала! Здравейте, скъпи панелисти! Намирам се на улица Сердика, където вече се носи неустоим аромат на канела. От коя книга са тези канелени сладки, на които така хубаво мирише, ще разберем след малко. Освен това си нося и една книга. Беше ми поръчено да я опаковам в непрозрачна хартия. Защо и какво е размяна на сляпо на книги, ще разберем и ще си поговорим с сладката книжарка или книжната сладкарка Деси, която вече ме чака тук. Здравей, Деси! Здравейте! Не искам да ви кажа, че мирише страхотно на сладкиши и солениши, както им казва Деси. Ела тук да минем отзад и да ми разкажеш малко повече. Ще разберем и рецептата за тези канелени сладки. Обаче кажи ми от коя книга са вдъхновени те? Нашите канелени сладки са ето тук. Те са вдъхновени от дебютния роман на Десислава Чучулайн, една българска авторка, за което много се радваме. Той се казва 12 часа преди Коледа и в него се пекат наистина много ханни канелени сладки, за които съм обещала вече, че ще споделя рецептата. Имаме и доста други книжни сладкиши и солениши, вдъхновени от различни произведения, които са изцяло за Коледа. Всъщност баницата ни е едно от любимите, защото в българските стихотворения супер много се споменава думата баница и въобще много се пекат и точат баници. Всички обичаме новогодишна баница, освен това я ядем, като се започне според мен така. Гледаме от рано, от началото на декември започваме с новогодишните баници. Ами ние от доста рано започнахме. Една друга любима книга, Писма от дядо Коледа на Толкин, от която правим любимия сливо сладкиш на полярния мечок, за което много се радваме. Традиционни канелени кифлички от книгата Баба праща поздрави и се извинява. Всички наши рецепти са вдъхновени от литературата и се опитваме по този начин да стимулираме четенето чрез храната в художествената литература. Всъщност това е и вашата инициатива, наречена Trouble Bakers, в която ти не си сама. Точно. Имаш помощник, съучастник. Разкажи ми малко повече наистина за идеята на Trouble Bakers. Това е коледното ви събитие, но ви организирате няколко такива събития с различна тематика в годината, нали така? Да, точно така. Ние печем книжни сладкиши и солениши с идеята хората да прочитат книгите, на каквото мирише в книгата, каквото похапват героите, ние го правим наистина. И каузата ни е да четем и готвим с деца в неравностойно положение, за да може те да се докоснат до магията на книгите, тъй като много често те не могат всъщност да четат. Имам съучастник и това е Пролет, която в момента не можеше да е с нас, тъй като има малко детенце, но аз се надявам да представя всичко достойно. И както виждате, имаме доста книжки, включително детски, тъй като казах, че работим с деца. Коледни писма от Феликс, там има много вкусни мединки, които също сме приготвили. За размяната на книги до вечера ще има и една голяма шоколадова изненада от ето тази книга. Драконче шоколадово сърце. Просто искахме най-много нея да си купим на панера на книгата и тя вече е при нас. Направо е страхотно. Тук виждам и едни кифлички. Те са с протокал. Аз ги опитах да ви кажа, да си издам тайна. Вече не е тайна. Добре, Деси, сега искам да започнем тук да ни издадеш малко от тази рецепта от 12 часа преди Коледа. Всички тръпнем в очакване. Знаем и децата колко много се вълнуват. Обичат да правят. Моята дъщеря обожава да прави коледни сладки. Чакаме. Мисля, че в четвъртък ще успеем да свършим тази работа. Но Деси сега ще ни каже точно тези книжни коледни сладки какви са? Ами ние се вдъхновяваме без да знаем конкретни рецепти, т.е. измисляме си ги, но нашите канелени сладки са направени с страшно много масло. Ние религиозно вярваме в маслото. Канела, разбира се, захар и подправки. Освен канелата слагаме джинджифил, индийско орехче. Искаме този наистина зимен аромат и след това ги правим в най-произволни формички. Ето там ще си вземем сега едни коледни форми. Има еднорог, няма как да не го взема аз. Ние обичаме приказни неща, тъй че това е един коледен еднорог, който сега аз ще направя. Ето, един коледен еднорог. Оп, скъса му се опашката. И това се случва понякога на еднорозите. Слагаме го тук. Има Дарт Вейдър. Не е много коледен, но пък е доста тематичен, имайки предвид, че скоро излиза премиерата на последния епизод. Да, и също така, освен че има филми, има книги, има комикси, има за отцветяване, има абсолютно всичко свързано с поредицата. Тъй, че имаме един коледен Дарт Вейдър, но може да направим и нещо по-стандартно коледно. Хайде, но джинджифилово човече. Джинджифилово човече. Коледа без
джинджифил. Книгата наистина много интересна 12 часа преди Коледа, тъй като ако имате 12 часа преди Коледа, просто прочетете я. Действително има този аромат, вкус на Коледа, има фентази елемент, всичко в нея. О, Бенка, вече ми се хапват тези сладки. Замири се ни в студиото на тях. Нали? Да. Сега отиваме да разберем обаче какво ще правим с тази книга. Ти ми каза да я опаковам в непрозрачна хартия. Беше ми така натъртено това. Да, сега отиваме в нашата библиотека, за да видиш за какво точно става дума всъщност. Супер. Това е споделената ни библиотека в Coworking Space-а, в който правим някои от събитията си. И това са нашите непрозрачно опаковани книги. Идеята е... където ти можеш да оставиш твоята. Добре. И да си избереш една също така. Идеята на всичко това е да четем извън зоната си на комфорт, да ти се падне нещо нетрадиционно, нещо, което не би си купила. Всички хора, които ще дойдат до вечера, ще разменят книги, които нямат идея какво ще им се падне. Всичко ще бъде изненада, абсолютно всичко. Как Коледата започва по-рано. Това ще е първият ми коледен подарък. Аз си избирам беличкото, много обичам бяло. Добре. Сега ще си я разопаковам, за да видя какво ми се е паднало. Така, аз много обичам да късам много невъзпитано. Не обичам да си пазя опаковките. Я да видим какво ми се е паднало. Яо, Бенка, какво е? Какво е това? Скот Фицджералд. Разкази на Скот Фицджералд. Супер. Изведение. Ето книгата, която се падна. Има книги на английски, има детски книги. Всеки е взел това, което е преценил и му е харесал. Тъй, че никога не знаете какво ще ви се падне и нашия Book Exchange е точно за това. Идеята е не да се отървете от излишни книги, а да споделите нещо, което наистина ви е направило впечатление. Аз имам една изненада за вас, Гала. Сега ще ви помоля много елегантно, защото всички сте много елегантни в студиото, да се отправите към Елхата, където специално съм подбрала и опаковала за вас книги, за да видим какъв ще е вашия книжен късмет. О, Бенка, това е много хубаво. Ти предлагам, ако не си против, аз да ги раздам, защото ще стане суматоха, иначе всички да се струпаме около Елхата. Имат ли надписани ли си или каквото организирате, избера? Въпросът е, че ще се... Каквото избереш, идеята е да не са подбрани специално за някой, на произволен принцип, да видим какво ще се падне. Това е вашия книжен късмет. Знам колко обичате и често в студиото говорим за книги, така че много ще се радвам да разбера и аз и зрителите кой какво ще изтегли. Ето, взимам тук първите три от едната. Видях, че и от другата страна има. Влада, ето ти един дядо Коледа. Юка, ето ти и на теб един. Криси нещо... Благодаря. Какво са, да, пак дядо Коледа и нещо друго. Искам да поздравя специално Деси, защото аз от много време съм запознат с нейната инициатива Travel Bakers, а Деси е един от основателите на успелите.bg. И всъщност, чрез тази си инициатива, тя успява наистина да промотира четенето. Много интересни истории. Браво! Криси, гадно. Да. Много гадно. Заповядай, Евче. Много ти благодаря. Наистина невероятна инициатива. Айде за мен. Поздравявам ги. Искам да ви кажа, че това с готвенето по книга много ми хареса. Искам да ви кажа, че тази вечер започваме аз и една така доста приятна компания да готвим по книга по тефтера на баба в черешката на тортата. Така че ще бъде много, много интересно. Ще сготвим любими рецепти от детски. Какво ти се падна? На мен ми се падна най-доброто. Бардаров. О, много готино. Знаете колко пъти ни е бил на гости. Страхотен. Да. Владе? На мен ми се падна човека, който го чета от няколко години непрекъснато, на Стефан Цанев, Сънят на сенките ми се падна. А препоръчвам на всички българи, прочетете българската история или българските хроники, или както и да се казва книга, тя излезе в 1000 разфасовки. На Стефан Цанев това аз научих за собствената ни история, неща, които не съм детен. На мен ми се падна Захари Карабашлиев. Чудесно, чела съм 18% сигурно, но тук виждам, че има нещо още отпаднала сцена. Така че това е допълнение. Моята е без този контур, по-различна е. Така че ще прочита тая отпаднала сцена. С това, че споменаваш Захари, на мен пък ми се падна Добрата страна на нещата на Здравка Евтимова.
А днес или утре предстои Столична библиотека да награди най-заеманите, най-четените български автори през изминалата година. Миналата година помните, че имаше полемики. Тази година няма изненади на автори от лекия жанър. Захари Карабашлиев е най-четения съвременен български чудесен автор. А пък книгата на Здравка Евтимова «Юлски разкази» е най-заеманата книга. В класацията влизат също Милен Русков, Георг Господинов, Стефан Цанев, Владимир Зарев. Наистина големи български писатели. Изключително много се радвам. Аз ви разказах за това, че тази година посещавах лекции на Здравка Евтимова. Наистина невероятен автор. Много се радвам и за Захари. Вчера ми Фейсбук ми изкара една снимка от преди 5 години, когато на панаира на книгата той ме представяше, когато ми беше дебютната стихосбирка. Въобще много го обичам. Мисля, че Захари Карабашлиев върна доверието на българския читател в българските автори. И Георги Господинов, аз съм бил на няколко негови срещи с публиката, както се казва. Уж представя своите книги, а той го прави като спектакъл. Да. И наистина има един ренесанс. Разбира се, и аз действително се радвам, че напоследък имам усещане, че се увеличава интереса към четенето и че повече хора четат. Поне това ми е усещането и това е чудесен факт. Гала, тук пък имаш още една книга, която е на мой приятел, който дойде задължително. Това е на Милко Ангелов Амбо, му казват Смехотрус. И ето той ти я посвети на Гала. Не се заяждай ни в газгала, защото е същинска хала. Това научих от Варгала. Бъди здрава и свети вълшебно на екрана. С обич, Ампо. Много ти благодаря. Много ти благодаря, Милко. С удоволствие ще я прочита. Така, само не си казах каква книга. Имаме още една. Ето, аз не съм чел този автор Милен Панайотов, но вижте за какво става въпрос. Левскар завинаги оставам, Левскар дори и след смъртта. Оле, добре, че не се падна на Крис. Значи аз в утре ще донеса забележителни книги с историята на ЦСКА, които ще ги подаря лично на Юли. А сега моя подарък е Илиян Любомиров. Лято. Очевидно има и по-лошо от това да ти се падне книга за Левски. Не, дай така, не се подценявай. Няма такова нещо. Аз съм ги чела, разбира се, стиховете, но ето имам още една книга. Ето, супер. Анди, готова ли си? Винаги. Какво ти се падна, каза ли ми? Възвишение. О, чудесно. Аз страхотният филм. Не съм чудесно. Се радвам, че имам. Благодаря. Добре, една реклама. Аз се смея тук вече на някои от нещата. Много.